Да, просто а, в самия клип сега ще ти кажа какво точно ми казва той, или пък ти сам или сама разбираш какво ми е казал и какво ми пише в с табелката. Предполагам, че разбираш и няма нужда да ти казвам аз. Предполагам, че го разбираш, нали, какво ми е написал, така че да. Но иначе, да, наистина, благодаря ти и на теб за тези сърца, наистина мило, много мило. И ето, и сега аз ти пращам сърца и ти дам една хубава усмивка. И, и, другото, което е, ам, всъщност, това момче, където ми е пратил на табелката такива, как да го кажа, то не е пожелание, ами каквото ми е написал там. По-скоро, така ще кажа каквото ми е написал той. А той ми ги е написал, понеже сме... Няма как да кажа думата, защото е малко лично, но е доста мило. Препоръчвам ти, ако имаш Roblox или ако нямаш, да си я инсталираш. И също така, ако имаш Facebook или нещо такова, може да ми пишеш или пък да ми пишеш тук. По-хубаво ми пиши тук на YouTube а, коментар и ми кажи кога ще си инсталираш Roblox. Просто ти препоръчвам да си инсталираш, защото в Roblox можеш да си добавяш приятели, може да с приятели. И заради това аз, нали, съм скинат, аз съм момичето, а момчето е този с табелката, който ми пише. И препоръчвам ти да си изтеглиш Roblox, да играеш и може да ми пратиш покана и можем да играем заедно с теб и това момче. Ако може да се запознаеш с него, той е много, много добър и мисля, че ще ти хареса като за приятел. Така че, ако искаш да ти коментирам пак видео от коментар, просто ми напиши коментар, аз ще го коментирам и задължително си стегли Roblox, за да играем заедно, нали, аз, ти и моя приятел, ще сме топ и ще играем много